това видео ще ви покажем как да създадете нова сграда в системата на Livo. Влезте във вашия акаунт и от основния екран натиснете бутона Нова сграда, който се намира в панела под статистиката. Въведете основните данни за сграда – име, адрес, вход, период и ден за генериране на такси, както и други настройки. Може да добавите банкови сметки, да изберете кой служител има достъп и да активирате необходимите функции за сградата. Когато сте готови, натиснете Запиши. След запазването системата ще ви покаже новосъздадената сграда. В този момент сградата е създадена, но все още няма добавени апартаменти или обекти. За да я направите активна, трябва да въведете тези данни. Натиснете бутона Създаване на множество апартаменти. В отворената форма въведете началния номер и броят на обектите, които искате да бъдат създадени, след което натиснете Запиши. Системата ще ви пренасочи към екрана за редакция на апартаменти. След като попълните информацията, натиснете Запиши.